Общината за хората. Вие сте с рубриката Общината за хората, а моя гост е Мариела Личева, директор дирекция Здравни и социални дейности. Здравейте! Здравейте! Вече са факт 2 нови социални услуги. Говорим за наблюдавано жилище за хора с психични разстройства и за центъра за настаняване от семейен тип. Тези 2 услуги се предоставят в сградата на бившия дом Райна Гатева. От вчера трябва да са настанени вече хората там. На какъв етап сме? Настанени ли са? Колко са настанени? Благодаря, че отново ми давате тази възможност, за да мога да проследя за гражданите на община Русе развитието на този тип социални услуги за една много специфична целева група хора с психични разстройства, които по последни данни на дирекция социално подпомагане се увеличават и от месец април всъщност има 85 нови регистрирани случаи. Това означава, че нашата услуга е адекватна и на време разкрита. Както и друг път сме споделяли се, че това са 2 услуги, които се реализират в рамките на един проект с бенефициент община Русе. Проектът е по схема Живот в общността. Идеята е да се осигури един достоен живот на хората с психични разстройства, като целевата група на този проект са всъщност всички, които са подали документи в дирекция социално подпомагане и са в списъка на дирекцията за чакащи за настаняване в специализирани институции за хора с психични разстройства. Както върви процеса за деинституционализация на децата от домовете, да ги върнем или в биологичните семейства, близки и роднини и разбира се услуги подобни на семейната среда, така и за възрастните хора е в ход този процес, а за да не се стигне до напълване и всъщност чакане за настаняване в такъв тип институция, идеята да бъдат извеждани с цел превенция по-скоро. Този проект всъщност реализира точно тази идея за подпомагане на хората с психични разстройства да останат в Русе, да контактуват с семействата си и да получат една подкрепяща среда. Колко души вече настанихме само за един ден? За един ден сме настанили абсолютно всички потребители на услугата. Разбира се, това е един процес на положен труд от страна на екипа за управление на проекта и смятам, че поне на този етап бих казала един много добър подбор направихме на персонала в тези 2 услуги. За тази услуга нямаше проблеми. Може би в последния момент смятам, че благодарение на вашето отразяване и на изобщо на медийното отразяване успяхме да популяризираме и да акцентираме върху срока за подаване на документи. Всъщност в рамките на процедурата имахме достатъчно кандидати, даже и определихме резерви. Към момента, ако трябва да обобщим, успешно стартират тези 2 социални услуги? Успешно. Имаме персонал, като в наблюдаваното жилище, предвид методиката за предоставяне на услугата. Там са по-леки случаи, т.е. хората са самостоятелни, не се нуждаят от 24-часова грижа, само подкрепа, за да организират ежедневието си и съответно да им бъде оказана подкрепа за подобряване на взаимоотношения в семейството, ако има нужда, разбира се, търсене на работа и да се работи с цел тяхното извеждане, т.е. социализиране отново в семейството и в трудова среда, а в другата услуга, центъра за настаняване от семейен тип, където капацитет е 15 места, също е запълнен капацитета. Всъщност тези мъже и жени, които дойдоха, защото така съобразно пространствата на спалните помещения, нали, за да функционират нормално, на втория етаж е мъжкия сектор, на третия етаж е женския сектор, съответно 8 места за мъже и 7 за жени на този етап са заети. Оттам също имаше процедура, която до 30 май включително се събираха документи на желаящи да ползват услугата. Комисия със заповед на кмет извърши подбора. Имаме и резерва на този етап, т.е. одобрени, класирани, но всеки един момент, в който има свободно място, ще бъдат поканени. Изключително подкрепа ни оказаха дирекция социално подпомагане и Центъра по психично здраве, защото наистина това е една целева група, която е позната на психодиспансера.
През последните наши разговори коментирахме именно подготовката и стартирането на тези услуги. Те вече са факт, така че кое е следващото, което готвим? Знаем, че Община Русе предоставя всички социални услуги, които са разрешени. По всички проекти сме успели да се включим, така че... В предишни наши предавания споделихме, че единствената услуга, която към момента не беше разкрита от оня списък, за който говорихме в правилника за прилагане на закон на социално подпомагане, т.е. видовете помощи и видовете социални услуги, които са регламентирани от държавата. Нямахме само кризисен център и то е факт. От 30 май имам изключен договор с доставчик на такъв вид социална услуга. Това е Сдружение Център Динамика, които имат опит в работата с жени и деца, жертва на домашно насилие. Така че кризисният център е разкрит. Като казвам разкрит, в момента доставчика всъщност работи по подобряване на материалната база, обзавеждането и подбора всъщност на... Предвид спецификата на този вид дейност, няма да ви питаме къде се намира, защото това е информация, която трябва да знаят само специализираните органи, за да могат да помогнат на хората в нужда. Абсолютно е така, защото идеята да се предоставят подходящи условия за убежище, за спокойствие, за укриване на поне на жертвите на насилие или жертва на трафик, но със сигурност доставчика на услугата ще изключи споразумения с Дирекция социално подпомагане, с Гранична полиция, с ОД на МВР, включително и с МБАЛ Русе и Община Русе, за да може да се партнира в съвместната работа. Благодаря ви, госпожо Личева. Мариела Личева в рубриката Общината за хората.